Запитвали сте се защо въпреки развитието на медицината и науката в последните години хората стават все по-болни и по-болни? Вижте, например, в този слънцезащитен крем има 53 добавки, повечето от които са синтетика. Много добре знаем за парфюмите, колко много различни токсини има в тях. Има няколко съставки, които се превръщат и са канцерогенни. Също има няколко вида ендокринни деструктори, които доказано ви вредят върху дори репродуктивната система. Повечето тези синтетики, даже аз не мога да ги произнеса. Толкова са много, ако почнем да скролваме, всичко това е синтетика. И това не е само в слънцезащитни кремове, а всякакви дезодоранти и други козметики, които жените слагат постоянно. Аз отскоро започнах да добавям козметика в апа. Този ап е лично мой създаден и всяко едно нещо се добавя на ръка. Така че скоро ще имаме по-голяма база данни за тези всички отрови.